как бизнесът вижда възстановяването на страната в икономически план и кои трябва да са първите мерки в тази посока на новото правителство, което ще сформират политиците. Отговорите ще сподели с нас председателят на Асоциацията на индустриалния капитал в България Васил Велев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Има ли рискове според вас от една трайна политическа нестабилност? Кои са вариантите за управление, които според вас, според вашите колеги биха били най-ефективни в този момент? Безспорно има такива рискове и ние апелираме към политиците за проявяване на повече мъдрост, отговорност пред държавата и обществото, защото важните теми за обществото, за икономиката бяха загърбени и ние виждаме, изборите свършиха, но предизборното говорене продължава и сега. Защото може би по време на кампанията имаше прекалено много скандали и те някак си заглушиха дебатите. Да, даже се забрави защо всъщност правителството подаде оставка, какво искаха хората, които бяха излезли на улицата, за какво говорят и работодатели и синдикати вече няколко години, като проблеми, които се трупат вместо да се разрешават. И безспорно дебата трябва да се пренесе по важните теми за обществото, там където му е местото, в парламента, в институциите, които са изградени, Тристранен съвет, икономически и социален съвет, ако щете и в медиите, разбира се. Той трябва да бъде предшестван, разбира се, напред на експертно ниво, след това обществен дебат, но по важните теми за обществото и икономиката днес. Първата стъпка обаче е сформирането на правителство. Има ли сходства в програмите на партиите по ваши наблюдения? Дали би могло да се сформира един кабинет на експертна основа? Според нас не само, че би могло, а това е необходимо. Това е много важно да се случи, защото вие виждате, без работещ парламент служебното правителство има ограничени възможности. Давам ясен, конкретен пример. В момента имаме запушване на износа на електроенергия, престояват мощности, трупат се загуби, не купува тока по-скъпо, Какво трябва да гласува парламента като промяна в продава, закона, за да се промени тази защото ситуация? не може да се намали една такса за пренос, за да може да се направи такава цена, която е изгодна за нас, но тя не може да се направи от законови пречки. Тоест трябва закона да бъде променен, за който трябва да работиш парламент, за да може да се изнася електроенергия и да не престояват мощности. Това е само един частен случай, но такива има много и има много общи глобални въпроси, които трябва да бъдат решавани, които са натрупани пред българската икономика, които всъщност доведоха до този ръст на безработицата. Защото вие ще кажете, че безработицата расте в Европейския съюз. Да, но у нас расте по-бързо. Много по-бързо, отколкото в Европейския съюз. При нас се очаква да стигне 13% по официални данни, по неофициални нивото и дори е 20%, което е много голямо. Заедно с така наречените обезкуражени, т.е. тези, които са без работа, но не си търсят работа, е от порядъка на 20%. Кои са мерките, които би трябвало да предприеме незабавно новия кабинет, който да се надяваме ще бъде сформиран без много проблеми и без да се губи много време? Да, надяваме се, защото все още нищо не гори, но вече пуши. Пушек се вижда и ако продължаваме месеци наред да протакаме и да стоим в една такава ситуация, за страната, за икономиката, последствията ще бъдат много тежки. Всъщност индустрията е в застой, казахте вие преди около месец в едно свое интервю. Не само индустрията, изобщо икономиката стагнира. Това е факт, това го показват и експресните изследвания. Натрупаните проблеми трябва да се решават комплексно и няма едно такова, което да може да отпуши всички останали. И затова трябва много систематична работа, свързана с възстановяването на конкурентната среда у нас, с по-доброто регулиране на монополите и с разбиването на изкуствено създадените картели, монополи, които задушават малки и среден бизнес, които формират всъщност тази безработица в крайна сметка и покачват цените. Това е една много важна задача.
за да не се допуска изобщо такова законодателство, поръчково законодателство, трябва оценка на въздействието на нормативните актове да стане практика, не заобиколима, не предотвратима практика, което години наред у нас не може да бъде постигнато. Ние продължаваме да повтаряме, че само макроекономическа стабилност, валутен борд, не е за което, слава Богу, никой от парламентарните сили явно не се обявява против тези постулати, но това не е достатъчно. Не е достатъчно и извършената добра данъчна реформа, ниското данъчно облагане, преките данъци, ниския процент на преразпределение през бюджета, което безспорно е достижение и трябва да се запази. Не трябва да прави, правителството, което ще бъде сформирано, е да не се променя данъчната система, по-точно да не се увеличават данъци. Не трябва да се разваля това, което вече е постигнато, трябва да се надгражда. Чистия аритметичен такъв сбор на гласовете против плоския данък в сега формирания парламент, ако партиите са последователни и това, което са заявили в предизборните си програми, го следват, всъщност не събира мнозинство. Тоест, сегашния парламент, ако депутатите, които са излъчили политическите сили, следват това, което са написали в предизборните си платформи, би трябвало да запазят плоския данък и това е по този конкретен въпрос е... Несъвместими са техните платформи. Една добра новина. Смисъл, че повечето от гласовете в парламента са за оставането на плоския данък, отколкото за неговата промяна. Всъщност няма важна тема в икономиката, по която според нас мнозинство от гласовете, както и да се формира то, не говорим за коалиция, говорим теоретично на база на предизборни платформи, мнозинство да събира някаква вредна за икономиката теза. Тоест има обективни условия да се създаде експертно програмно или както да наречено правителство, което да събира достатъчно мнозинство, за да върши полезни за страната и икономиката. Имаше интересно проучване, което беше представено вчера, именно на сходствата в програмите. Вие казвате, че тези сходства са по важните въпроси и това действително е една добра основа за съставяне на такова правителство. Ако кажем нещо повече за чуждестранните инвестиции, според някои изследвания 5 пъти са намалели те в сравнение с период преди 5 години. Как да бъдат насърчени? Как да влязат повече свежи капитали в страната ни? Това е точно така. Разбира се, трябва да направим оговорката, че голяма част от чуждестранните инвестиции преди 5 години бяха в недвижими имоти в един пазар, който беше силно балониран и в финансовата сфера. Но независимо от това, това не са 5% или 50%, са 5 пъти. 500%. Това няма как да не се отрази. Нещо повече, не само чуждестранните, общо инвестициите са в стагнация, българските инвестиции на българските компании, тази свръхликвидност в банковия сектор, това трупане на депозити, всъщност то не е от забогатяване на нацията, е от прекратяване на бизнеса и слагане на парите на депозит. Как обаче да се промени тази ситуация? За да влезат тези пари в икономиката, а не да стоят на депозит в банките, очевидно трябва нещо да се промени. Това нещо ние започнахме да говорим за него. Възстановяване на пазара у нас, защото проблемите не са от липса на... не са от пазар, от липса на пазар и лоша регулация там, където държавата трябва да регулира. Там, където държавата не трябва да се меси, тя се намесва, като създава ограда за група фирми и комфорт да работят в картел, да вдигат цените и да печелят лесно, а там, където трябва да регулира естествените монополи, тя не го прави достатъчно ефективно. Това е много важен проблем, с който трябва да се справи новото правителство в сравнително обозрим срок. Като говорим за пазар, трябва ли да бъде стимулирано потреблението? Господин Стефан Софиянски ни гостува преди малко. Той каза, че би трябвало да има едно увеличение от около 10% в доходите, за да може и да се използва дефицита, да кажем, за тази цел, той да бъде увеличен, за да може да се раздвижи икономиката. Дефицита, който означава, тъй като фискалният резерв е близко до санитарния минимум... Това бъде, да кажем, до 3%, от 1,5% до 3%. Означава да се увеличи за дългът, който всъщност
има такава известна възможност. Въпросът е потреблението дали ще доведе до ръст в икономиката. Именно. И в доходите. Според вас, дали това би могло да бъде един двигател за раздвижването на икономиката? Съмнително е, защото ние даже на нашата трапеза повече от 85% от стоките са чужди. Да, това е факт. Тоест, стоките от първа необходимост, които ниските доходи, ако се увеличат по някакъв магически начин за сметка на дълг, както става ясно, те няма да увеличат потребление на производството на такива стоки у нас, а ще увеличат вноса. Кое тогава би могло да бъде един такъв мотор? Откъде да се започне? Кой фактор? Насърчаване на инвестициите, насърчаване на износа е според нас по-важният фактор, който може да издърпа икономиката. И в това отношение всъщност забележките към досегашното управление, не говоря само за последния кабинет, са това, че българската външна политика, тя не е икономизирана. Тя не държи сметка за това, кое е изгодно за българската икономика. Нашите външно-търговски представители, съветници по търговско-икономическите въпроси, всъщност изпълняват чисто административни функции, откъснати от... А не създават контакти в страните, в които се намират, не организират форуми, нашите посланници, нашите мисии, посещения в чужбина. Всичко това не е целенасочено, не е икономизирано. Възможностите на Българската агенция за експортно застраховане са много малки. Рязко могат да бъдат увеличени, включително с увеличаване на риска, който поема агенцията, за да насърчи експорта, за да насърчи индустрията. Дали това са мерки, които могат да се вземат в краткосрочен план? Експортното кредитиране. Всички тези мерки могат да се вземат порядъка на няколко месеца. Съвсем бързо и вероятно ще има и такива резултати. Доста оперативна програма конкурентоспособност. Видими. Също може да се идентифицира работата. Да, всъщност това е новина от днес във вестниците, че има промяна по отношение на конкурентоспособност, облегчаване достъпа до фирмите и всъщност целта е да се усвоят всички пари до края на годината, на които имаме право, и понеже става дума за еврофондовете, това също вероятно би трябвало да бъде един от приоритетите на новото правителство. Да, там има голямо закъснение и е много важно да не се изпуснат възможностите, защото това е един сериозен ресурс и една сериозна възможност. Но като започнахме да говорим за оперативни програми, фундаментално важен въпрос за периода до 2020 година е подготвянето на така наречения договор за партньорство, въз основа на който всъщност се насочват средствата от Европейския съюз към България, тези 15 милиарда евро. И подготовката на оперативните програми за следващия програмен период 2014-2020 година. В момента тази подготовка трябва да е в разгара си и въпрос на месеци тя да бъде приключена. По нея няма изобщо обществен дебат. На експертно равнище има дебати и противоречия, които на обществено ниво, на политическо ниво даже не са поставени, за да се решават от обществото. Други теми са в фокуса на вниманието в момента и действително този много важен въпрос остава на заден план. И след това ще се окаже, че 3 правителства подред ще се оправдават със служебното правителство, че е направило лош договор за партньорство. В края на разговора, вашето очакване, вие оптимист ли сте по-скоро за сформирането на кабинета и за бързото взимане на някои от основните решения? Ние се надяваме политиците да проявят мъдрост, да се проявят като държавници и да сформират един широко подкрепен кабинет на експертна основа. Това може би изглежда много дребнаво, но когато говорим за експертен кабинет, трябва и възнагражденията да бъдат като за експерти. Защото когато един министър получава 2-3 хиляди лева, ние се чудим защо той е станал министър. Какви трябва да са според вас? За 2-3 хиляди лева възнаграждение ние много трудно може да намерим читав менеджер на средно предприятие. За да не говорим за голямо. Вашето предложение? Не искам да не искам да посочвам числа. Така, но наистина това е един много важен фактор, върху който също трябва да се помисли. Благодаря ви много за участието.
Чухме коментара на Васил Велев за важните икономически политики, които предстои да предприеме новото правителство.